Приключи проверката, която ви разпореди премиерът на 40 000 души получили гражданство. Какво показва тази проверка? Тази проверка показва, че всичко, което е като процедура, е извършвано изрядно от служителите на Министерството на вътрешните работи и от служителите на Държавната агенция за национална сигурност. Тоест пропуски в процедурата няма. Възможности за промъкване на лица, които под някаква форма да могат да бъдат предприели някакви действия, да се възползват от това да получат българско гражданство без да са проверени, не е имало такива случаи. Разбира се, ще излезнем и с препоръки за подобряване на процедурата. Например, може да споделиме някой. Стигнахме до заключението, че е необходимо, за да получим обективна и актуална информация, да задължиме кандидатите да декларират къде са пребивавали в други държави, включително и извън Европейския съюз през последните 10 години, преди да кандидатстват, за да може да се обърнем към компетентните органи на съответните държави и да потърсим информация дали на територията извън България, на територия на други държави, са били извършвани някакви криминални дейности, дали има влязла в сила осъдителна присъда, дали лицето съответно не е било реабилитирано. Това е основната препоръка, която ще отправим, включително и към една междуведомствена работна група, която се сформира, за да разгледа всичките тези предложения по Закона за българското гражданство. След обстойната проверка на информацията, господин Георгиев, господин Ципов, с новите възможности, бази данни и така нататък. Откриха ли се случаи сред тези 40 000 души, които са получили българско гражданство, а са били съдени в трета държава? Не. Добре, как може да обясните факта, че... Само ще ви обясня още нещо. В рамките на извършената проверка, която по заповедта на премиера господин Ципов е отговорен, е открита информация за лица, които са взели българско гражданство въз основа на инвестиции, но те не са поддържани, така че там ще бъдат предприяти съответните законови действия, за да бъде коригирано това, което е направено и даденото гражданство да бъде отнето гражданство. Абсолютно. За руски граждани ли става? Тук господин Ципов по-скоро може да... Мисля, че не само за руски граждани, има и граждани на други държави. Основното, което открихме, след като проверихме, включително и през масиви на партньорски служби на държави по происход, получихме данни за известен брой лица, които сега няма как да ви предоставя информация какъв е броя, че имат различни криминалистически регистрации. Криминалистически регистрации, включително и неприключили наказателни производства. Получили гражданство? Това е било в периода след като е било придобито българско гражданство. Сега, имайте предвид... Български гражданин има такова гражданство и извърши някакво нарушение или престъпление, ние не можем да му отнееме гражданството. Така, хипотезата, която е в случая същото, получено гражданството, но в хода на полученото гражданство... Всички държави продължават да действа презумпцията за невиновност и като няма влязла в сила осъдителна присъда, няма как да ни даде основание ние пък да сезираме като компетентни органи Съвета по българско гражданство да се произнесе по това, трябва ли да бъде отнето българското гражданство на лицата. Нещо, което стана ясно вътре. Какво означава това, че когато е по предложение на, може би към господин Георгиев, все пак е този въпрос, какво означава, че когато е по предложение на даден министър, ДАНС няма много какво да направи? Може ли да изясните това? Извинявайте, че не чух. Ние, както МВР, така и ДАНС дава задължително съгласувателно становище. Решението за предоставяне на гражданство, включително и по тази хипотеза, за която говорите вие, се взима от Съвета по българско гражданство. Представителите на МВР и на ДАНС са двама от 9. Никой не казва ни нещо друго. Само питам, ако вие установите нарушение някакво, поради което гражданство не може да бъде дадено, това, че някой министър се застъпва за него, означава ли, че този човек Хикс ще получи гражданство? Не, разбира се, че не. Ние ще го дадем като отрицателно становище. След като се представи отрицателното становище в съвета, то се разглежда и колективния орган взима решение. Изследвайте каква е била нормативната уредба и специално Закона за българското гражданство в периода 2008-2013 година ще се натъкнете на много интересни факти. Може ли да кажете за тези хора, които
които не са инвестирали? Какъв процент са, колко са, които от тези 40 хиляди от проверката, която сте направили? Изключително малък, даже под 0,00 еди колко си.